Темата, която засяга напоследък почти, айде не почти, цялото общество, е липсата на общуване между хората. Защото сме обсебени от технологии, интернет, смартфони, таблети, роботи. И малко по малко теорията, че роботите ще ни превземат, става реалност по един друг начин. Гледали сме всички американски филми, в които роботите превземат света и човечеството. Това, че сме до такава степен прикрепени към технологиите, в какъвто и да е вид, било то смартфон, лаптоп, таблет, компютър или каквото и да е от този род, означава, че вече са ни превзели. Може ли един човек да издържи един ден без да се снима, без да напише статус във Фейсбук, без да чуе някаква песен от YouTube, гледа клип в YouTube? Не знам какво друго правят хората. Да потърсят нещо в интернет, да си напишат домашната от Google. Аз използвам това. Проблема с общуването е много по-голям, отколкото изглежда, и за това се повтаря отново и отново по различни начини. Опитваме се да вникнем в този проблем и да го променим по някакъв начин, но е неизбежно и аз съм сигурна, че е така. Дори бях развила една теория. Какво би станало, ако в един ден изчезнат абсолютно всякакъв вид технологии по целия, не целия свят, да кажем в цялата държава. Един ден просто се събуждаш и смартфонът ти, лаптопът ти, таблетът ти, компютърът ти, айфонът ти или там каквото ползваш, изчезне. Просто няма го никъде и не само при теб, но и цялата държава. Няма телевизори, няма радио, всичко изчезва. И разпитах хора, направих нещо като анкета и мнозинството каза, че началният ефект ще е голяма паника. Защо паника, след като света е живял толкова много векове без технологии и си е бил щастлив? Не е било по-трудно, отколкото е сега. Не казвам, че технологията не ни помага, напротив, технологията всякакъв вид помага по един или друг начин. Улеснява ни живота и точно там е проблема, защото улеснявайки ни живота, ние ставаме зависими. Защото тази технология, колкото ни дава, толкова ни взима, понеже ние трябва да се грижим за нея. Трябва да я чистим, да я водим на ремонти, да освобождаваме място, да прехвърляме файлове, да правим всякакви неща, които отнемат много време, средства, нерви, всичко. Това е абсолютно излишно, след като можеш да си живееш съвсем спокойно и без тези неща. Можеш да живееш без Фейсбук, без Viber, без Skype, без каквото и да е. Щом имаш телефон и можеш да се обадиш на човека, с който искаш да си говориш и да се видиш с него, обади му се, говорете си ден, час и излезте навън, вместо да си пишете. Или още по-зле, двойките, чиято връзка е онлайн. Аз не го разбирам това. Аз обичам един човек. И след като го обичам този човек, аз искам физически и емоционално да съм с него. Аз не мога да изпитвам любов чрез Фейсбук. Тоест, да, мога да му напиша обичам те, но е толкова безчувствено, толкова празно. А любовта е нещо много голямо. И не само любовта, дори омразата, дори някакви важни неща. Трябва да се научим да общуваме. Трябва да се научим да не ни мързи, защото това също е голям проблем.
понеже нас ни мързи да отидем от едно място до друго. Пеша. Или с колело. Защо не? Аз, например, доста често ходя с колело до дома на гаджето си, а той живее в Тракия, съм на центъра. Не знам дали знаете колко е голямо разстоянието. Не е много. Изобщо не е много. И аз го минавам с колело. Повечето хора биха отишли с рейс. Защо да плащам за рейс, след като мога малко да потренирам и да отида там с колелото си? Аз обожавам да карам колело. Колите също са голям проблем, защото са навсякъде, замърсяват, няма откъде да се мине и е напълно излишно за един човек да има една кола. Или в едно семейство, да кажем, мъж и жена, деца. Мъжът има една кола и жената друга. Защо? В смисъл, ако искаш да стигнеш от една точка до друга, която ти е по-далечна, можеш да отидеш с рейс. Говорим за нещо, което е извън града. Защото България е малка. България е изключително малка. Ако, примерно, живеехме в Франция или Америка, там разстоянията са огромни. Там с рейс не можеш да стигнеш от точка А до точка Б, защото разстоянието е като от тук до София. Там вече трябват влакове, кола, ако имаш. Но тук това е напълно излишно, просто се трупа много излишна мърсотия и ненужни коли. Аз не карам. Аз карам колело само и не смятам да карам кола, ако ще живея в България. Ако ще се местя да живея в Франция, защото може би така ще стане, ще си купя кола. Или мотор. Много искам да карам мотор. Въпреки че родителите ми не одобряват това. Но както и да е. Аз обичам да ходя пеша. Обичам да се срещам с приятелите си на живо и да говоря с тях. Да общувам пряко с хората. Така можеш да разбереш какви са тяхните емоции. Така можеш да разбереш колко им пука за теб. И това е истинското. Да се докоснеш до един човек. Да го разголиш. Не говоря да му съблечеш дрехите. Говоря да го разголиш емоционално и да разкриеш неговата душа по някакъв начин. Няма смисъл от някакви дълбоки разговори. Просто бидейки с този човек, слушвайки го и разбирайки неговата гледна точка за света и за каквото и да е било, дори за най-голямата простотия, като да отвързани самовръзките или се е забравил часовника от тях. Ти разбираш как той вижда света, как той го възприема. А във Фейсбук сме на едно здравей, здрасти, как си, чао. Това е толкова глупаво. Ти можеш в Фейсбук или там каквото използвате да си пишете, да го игнорираш, да го синеш. В реалния живот не става така. И е по-добре. Защото когато имаш проблем, това е много важно, когато имаш проблем, трябва да го споделиш, за да може да се отървеш от него. Това е много важно. Споделянето, говоренето като цяло, защото много пъти ми се е случило да съм в кофти настроение. Било то, защото съм се скарала с някого, защото някой ми е сърдит. Или нещо ми се е случило. Тогава, не знам дали от зодията ми или нещо друго, аз просто се затварям в себе си
изпадам в една тъга, голяма тъга. Тогава не мога да управлявам сълзите си, просто почвам да рева като някакво бебе. Дори да съм сред хора, аз просто оставям емоциите си да ме завладеят. Това е лошото и съм разбрала от опит, че единственият начин да се отърва от тези негативни емоции, тази тъга, е като говоря. Не говоря да си говоря сама, както в момента правя, да си говоря на камерата. Имам предвид да говоря с други хора. Който и да е било, просто сядам и говоря за каквото ми хрумне. Не е нужно да казвам какъв е проблема, какво всъщност ме натоварва, тежи ми и така нататък. Важното е да говоря за каквото и да е било. Защото говорейки и съответно другият човек също създава разговор. Ако има повече хора, още по-добре. Ти се отърваваш от тази тежест на тъгата, от тази тежест на яда или каквато и да е негативна емоция. Затова е хубаво да се общува. И се надявам, че след време ще намерим начин да използваме технологиите по-малко, а общуването повече. Не смятам, че някой в момента е изслушал и изгледал този клип до край, но това не ме засяга, защото хората, които искат да научат нещо, те ще намерят начин. Било то от мен или от някой друг, аз винаги съм готова да дам съвет. И благодаря на тези, които останаха до тук. Чао!